Всичко чуто, пак съм до вас, 113. И днес съм в нашия парк, искам да отида до Колодрума, да разгледам новите колелета. Така. Казват, че Колодрума бил обладан, но там въпреки това ходят разни хора. Тук има нещо като листче, какво ли ще има на него. Ще е готино. Това е като Slender, don't look or it takes you. Много зле изглежда, няма значение. Добре, продължаваме. Там би трябвало да има нещо. Don't look or it takes you. Да, вярно, да помня. Аз трябва да се махам. Фак. Тук има още една. И колко хубаво семейство. Следва. На кого му пука? Не на мен. Аз продължавам. I'm feeling strange. Тук трябва да има нещо. Ето още една. Готино. Help me. Help. Картофки ли искаш? Help me. Картофки ли искаш? Аз мисля, че ти искаш. Сега ще изровя малко картофки. Ето, яш. Картофки ли искаш? Фак. Май наистина иска картофки! Ето още една. Добре. Always watch Snow Eyes. Кого гледа? Газа си? Газа си ли гледа? Това прилича на гъс с две стърготини отзад. Това прилича на гъс... Омага, ще си спусна микрофона, бе. Това прилича на гъс с две стърготини отзад. Добре, аз тръгвам. Бягай! Какво е това, бе? Leave me alone. Shut the fuck up. Колко имаме? Имаме 5. Супер. Та продължаваме, аз мисля. Да, май продължаваме, естествено. It's giving me spooks. Аз ще се кача, мисля, че там горе... Опа, ще падна. Мисля, че там горе поне ще има нещо. Картофки ли искаш? Какво е това? Don't. Последната беше Leave me alone. Къде си? Не е там. Ама е там! Бягай, ще падна! Фак. Там още една. Фак, ще се убия, бе! Отрак си на така. Добре. Искам да ги събера да ги предам на полицията. Leave me alone. Shut the fuck up. Leave me alone. Добре, не е там. Но е там горе! Ще се притрепя. И сега на къде? Май на там. Ще изтърса тук. Къде ли е другата бележка? Може би някъде тук. I think. Не, тук в този пън. Leave me alone. Колко пъти? Там. For God's sake. Бягай, зайобайо. Пълно е с тънаци. Някакви кучета има. Има някакви кучета. Имаше някакви кучета. Там мисля, че има още една. Имаме за сега 6.
остана да вземем още 2. И след като взема тази, ще ни остават още... има много капани. Добре. Добре, какво ли пише? Едва не взимам. Бележките! О, фак, изпусна ги. Шит. Аре, ева, бе. Добре, фак, стига ме падат. И последната е, не предпоследната е, Can't run. But I don't care. Can't run. Чакай да си. Не мога да ги сортирам в ръката си. Не мога да ги сортирам в ръката си. И къде ли може да е последната? Ето го пак нашия човек, аз трябва да бягам. За тия дървета някъде може би. Имаме 7, още една. Той идва всеки път. Да не е в това портмоне. Да, тук е. Какво ли пише? Какво ли пише? Дървета. О, fuck me, Jesus Christ! Jesus се попика. О, fuck me. Dear Jesus. Взех всичките бележки, сега трябва да избягам. Бягай, бягай, Васко. Бягай, бягай, Васко. О, пак идва. Взех ги. Взех ги. Взех ги. Взех ги. Взех ги. О, fuck me, Jesus Christ. Ще обра. Бягай! Пак влизам в гората. О, fuck me! Ще спадна. Fuck. Fuck. Sick.